ходиме всеки вечер на клуба, пееме си песнички, майтапи, вицове, големи компании си правиме. Понеделник, среда и пятък сме в магазина, се събираме на Мухабет и пазаруваме се, пък другите вечерове винаги се събираме в клуба. И сега, пенсионерския клуб. И винаги сме така задружни, винаги така работим. Има ли нещо, което ви липсва? Няма като че ли какво да ни липсва сега. Ние сме си спокойни, щом се събираме, щом сме задружни, щом се уважаваме, от това по-хубаво какво искаме. Да, спокоен живот караме за сега. Да. Пък днес се радваме, че си видихме всичките наши момичета, организатори и че сме в София и не малко да се разгледаме градски живот да видим. Ние се изненадахме, много добре се представиха, много добри момиченцата, научиха се от нас да плетат много работи. Еленка започна да ткае, иска си платичка и готви си, всичко започна да правят с нас. И ние се радваме, че дойда при нас и сме доволни, че бяха те при нас. Ами при мене беха 3 момиченцата, дето се радвам, че беха много хубави, много културни, много ни помагаха. Правихме чушки, зимнина заедно с тях. Готвеха, много слушаха. Ние се чувствахме се едно, че сме млади като тях и всеки вечер купон. По една ракийка, ядене, пиене и майтапи. С майтапи сме карали винаги и в клуба сме събирали с песни, с хора. Както каза Совка, с майтапи винаги сме били така задружни и така продължаваме до край да караме. Те какво научиха от вас и вие какво научихте от тях? Те научиха от нас да плетат, да готвят, всичко каквото ги интересуваха, ние ми обяснявахме и те го поемаха и всичко разбраха и всичко знаят да правят, каквото ние правим сега. Пък ние разбрахме пак те в града какво правят, как живеят, как ходят на купони работи, пак не научихме също от тях. Те бяха много послушни, бе. Това бяха златни момичета, дето бе дошли. Направо златни. И момчета, и момичета направо първо качество.